здравейте на 20 май. Вие сте с обедното предаване Денят на телевизия Шумен. Да ви пожелая една хубава, добра и успешна седмица. Тя ще бъде и по-кратка. Ще работим само 4 дни за наша най-голяма радост на работещите. Знаете, в петък, 24 май, е официален почивен ден и официален празник. Сега в началото на седмицата съм ви приготвила един поглед като за начало на пътя към нашето по-добро здраве. Този път ще си говорим за психическото здраве, защото, за съжаление, България, освен че оглави всички възможни най-черни класации в физическото здраве, за състоянието на физическото нездраве, знаете, оглавяваме челните места в Европа по заболяване на сърдечната система, по ракови заболявания и така нататък, да не ги изреждам сега всички лоши класации, които оглавяваме. За съжаление обаче се оказа, че психическото нездраве също е толкова лошо, колкото и физическото. Знаете, че в България, особено тази година, последните 2 години, зачестиха случаите на самоубийства, фрапиращи са пък случаите на самозапалвания, които са нещо немислимо доскоро и нещо, което непрекъснато се подчертава като особено ужасяващ пример за състоянието на психиката на българите от всички чужди наблюдатели. За съжаление също всички чужди медии през последните месеци започнаха да говорят за България по един и същи начин. Винаги, когато стане дума за България, кореспонденциите и публикациите за нашата страна започват с това или поне изтъкват това, че това е най-бедната и най-корумпираната държава в Евросъюза. Всичко това естествено няма как да ни прави щастливи, няма как да ни прави психически здрави. Ще се опитаме да говорим за това и най-вече как можем да си помогнем с обикновените делнични неща, които можем да направим, за да се почувстваме по-добре, с психолога Венета Бучкоджиева. Вие много добре я познавате, тя е чест гост в нашите предавания, не само в деня, а в другите ни предавания. В края на предаването ви предлагам един много интересен видеоматериал, интервю с американския професор по антропология, доктор Сам Османагич. Той беше в края на седмицата в Шумен. Той е откривател на Босненските пирамиди, но повече ще научите в края на предаването. А сега казвам добре дошла на Венета Бучкоджиева. Здравейте! Здравейте! Кажете, по-зле ли ставаме, по-добре ли? Как е от ваша гледна точка? От моя гледна точка ставаме така, както искаме да ставаме. Както си го мислим. Живота ни, състоянието ни е такова, каквито са нашите мисли. А ако продължаваме да мислим негативно, нещата ще вървят в негативна посока. Ако решим да гледаме нещата по друг начин, да виждаме от другата страна, те ще започнат да се променят. Нали знаете, че чашата може да бъде наполовина пълна и наполовина празна? Да. Така е, но както се казва, битието определя съзнанието и на фона на икономическите, и обратното социални... също е вярно. И обратното също е вярно. Обратното също на фона на това икономическо, социално, даже и политическо състояние на държавата, ако искате, как да бъде съзнанието ни по-добро и психиката ни да бъде настроена по-позитивно? Това е въпрос на личен избор. Това не се определя отвън. Даже обратното, каквото е вътре, такова е вън. Ако вътре в нас е подредено, нещата отвън ще започнат сами да се подреждат. Ако в моя живот нещата са подредени, ако във вашия се подредят, ако в живота на всеки един българин се подредят, в цялата ни страна ще бъдат подредени. Разбира се. Това, което казахте, че на Запад има класации и се говори по такъв начин за българина, това също ние сме го предизвикали. Да, Ние самите нямаме нашето българско достоинство и самосъзнание. Не живеем с това. Ние непрекъснато търсим кого отвън да харесваме, кого да величаем. И това се отнася не само в междудържавните отношения, не само в политиката, а и в личен план. Така ли? Ами и в личен план. Аз виждам, да. Например, в нашата работа има чужденци, които идват и правят семинари, същите, като тези, които правят и българи. Например, да вземем паневритмията, е нещо българско. Качете се една сутрин горе на паметника и вижте колко шуменци посрещат изгрева и отидете на един семинар на чужденец, който и да е той, дошъл в нашата страна
Там има 400-500 човека. Българина иска чужденец, иска някой друг, чужд. Своя не може да знае толкова много, не може да покаже толкова много, за съжаление. Това не е ли? А и сама знаете, извинявайте това да кажа, и сама знаете колко българи има по света, които са много високо оценени. Българин е открил компютъра и няма нужда да изброявам. Българчета са тези, които печелят наградите по информатика и им предлагат места да работят при Бил Гейтс. Включително и наши деца от Шумен, които именно от Шумен. Да. Защо не виждаме тези неща? Защо не им се радваме? Аз се гордея с всичко това. Аз се гордея, че съм българка. Аз не искам да живея в Америка, в Испания или където и да е по света. Аз съм българка, тук съм се родила и се гордея с това. Това е мантрата, която трябва да си повтаряме, или това, което вие казвате? На мен това ми е някак от детството изглежда ми е дошло. Може би родителите така, макар че имаше един момент, в който баща ми даваше примери с роднини, които са заминали в чужбина и според него щяло да ни е трудно на нас тук да се оправим и може би да се замислим да заминаваме. Не мога да замина. Аз съм се тук родила. Аз тук трябва да дам своя принос. Да направя добро за себе си, за децата си и за всички около нас. И мисля, че успешно го правя. И всеки един може да го направи. Верно е, че стандарта на Запад е друг. Че там може да чистиш и да получаваш по-големи доходи, но единствено доходите ли са смисъла на този живот? Но на фона на тази бедност, която наистина е ужасяваща, тя просто мина всякакви норми, всякакви човешки граници, защото не може едно семейство да живее с доходи, които са под минимума, под жизнения минимум и да искаме от него то да се чувства добре. Няма как той да си самовнушава, че е горд да бъде българин, при положение, че не може да нахрани децата си, нали така? Така е, съгласна съм с вас. Но обърнете внимание какви са тези хора, които са бедни и не могат да нахранят децата си. Човек трябва от тук да стане богат. Тогава ще стане и на външен план богат. Имам много клиенти, които са се появили при мен без работа или с много ниски доходи, с неудовлетворяваща ги работа. И това се променя. Сутринта имахме едни гости през уикенда след групата, останаха едно семейство да нощуват вкъщи и сутринта си говорихме за една жена, шуменка, която беше продавачка в магазин за конфекция. Дойде при мен с така, мога да кажа, в тежко психично състояние, плачеше и беше недоволна. Имахме точно 3 срещи. В момента те имат верига от магазини. Хранителни магазини по селата и 2 магазина за цигари, алкохол и сладки неща в града. И се чувства прекрасно. Какво я казахте на тази толкова жена? Лесно. Естествено, вие не можете в рамките на едно предаване, но кажете основните неща, които и казахте. Основното беше да й покажа, че нещата, които й се случват, нейното състояние не са резултат от лошите колежки или лошите собственици на магазина, в който тя работеше, защото това и бяха оплакванията, колко зле тя се чувства там, колко е ниска заплатата и как не е оправдано всичкия този тормоз, който тя преживява там. И сигурно е било така. От нейната гледна точка обаче. Моята задача е да обърне гледната точка, да погледне от една различна гледна точка и да потърси къде в нея се намира източника на това и състояние. Още на втората среща, когато дойде, тя каза все едно, че работя на друго място. Сутринта ме посрещнаха с усмивка, без да съм работила с тях, разбирате ли? Работя с нея, подреждаме вътре в нея. И когато тя отиде на работа, когато се срещне с същите тези хора, с които до вчера е била в конфликт, чувствала се пресирана, отива и заварва едно съвсем различно отношение, защото тя отива натам с друго настроение, с друго отношение. Аз въобще не говоря за това да се повтаряме: аз съм българка, аз съм щастлива, аз съм богата и богатството е така да потече към мен. Не, въобще не говоря за това. Говоря вътре в нас да променим отношението. Точно както ви казвам за тази жена. Преобърнахме гледната точка. Показах и същата ситуация, погледната от един друг ъгъл. Да. Но, примерно... Следващото дадох и за домашно да си направи, да си изясни какво тя иска, да ми напише на мен един дълъг списък с желания.
аз искам и отдолу да изброи какви неща тя иска за себе си. Да, материални, духовни, душевни, различно. Всичко, което касае нея. Това е популярна техника, но аз лично също не съм я пробвала. Трябва да знаем после как да работим с тази техника. Ами аз си казах, че аз няма да чета желанията. Искам само да видя, че тя има списъка и вече знам как да работим с това без конкретика, без да се интересувам за какво става въпрос. И тя каза: Вени, искам да ти кажа само първото ми желание. Кажи. И тя казва: искам да се смея. Виждате ли? Колко простичко нещо иска тя. И на следващата среща, третата, тя дойде усмихната. И как го постигна това? Липсата на усмивки вече стана национална диагноза. Да, тя дойде на всички с им прави впечатление, че българите са отчаяни, намръщени, ходят по улиците с забити погледи в земята, не се усмихват, като си говорят. Да. Ами, това е пак зависи кой от каква гледна точка гледа. Когато човек влезе в един драматизъм, дори в мелодрама, много обичаме да се оплакваме, да казваме колко са зле нещата, колко са ни лоши политиците, колко ни е нисък стандарта. Ама всичкото това, дето го имаме, нали, ние сме допринесли за него. Ето, тази жена е много типичен пример за това как едно и също нещо може по различен начин да се погледне и като се погледне по другия начин, т.е. като си поемем отговорността, всичко става различно. Започват нещата да се случват, започват да идват даровете. Вселената отговаря, откликва. Какво направи тази жена, за да си промени статуса? Сигурно пое рискове. До тогава не е смела да рискува, сега пое и рискове да вземе кредити, да открие магазини. Така си представям аз нещата. Така ли беше? Започна с едно малко магазинче, което така с дълго работно време, не денонощно, но вечер до късно работеха. И наскоро, като откриха новия магазин на същата улица, аз казвам: вие се преместихте ли? А тя каза: не, онова се седи. Просто отворихме нов и тогава всъщност ми каза, че имат още, не запомних бройката, но нещо от порядъка на 4, 5 или 6 магазина по селата, които мъже и снабдява и се грижи за това. Просто направихме няколко мисловни упражнения. Много се радвам, че има такъв ефект. Да, и при много хора го има. При много хора често пъти клиентите ми казват: благодаря ти промени живота ми. Не съм го аз променила. Всеки сам се променя. Аз на всички хора еднакво им давам. Въпросът е кой доколко се отваря, за да използва това, което аз съм дала. Добре, но примерно давам друг пример. Дайте един млад човек, добре образован, който не може да си намери работа, която да го удовлетворява. Как да го задържим в България? По каква причина обаче не може да си намери работата? Ами защото, примерно, добре образованите млади хора, вие знаете, че са по-добре, осигуряват си по-добър стандарт в чужбина. Получават по-добри доходи, живеят по-добре там. Не, аз познавам много млади хора, които работят в България за чужди фирми. А има и това е идеалният вариант, с който може да се случи. Които работят за български фирми и получават много добри възнаграждения. Но не са много, нали така? Ето, дори и тези, за които си говорихме, нашите деца, които печелят националните олимпиади, те всички отиват да продължават образованието си в чужбина и с повечето от тях аз съм говорила, всички казват, че вероятно ще останат в чужбина, защото там се предлагат много по-добри условия и за кариерно израстване, и за заплащане, и за спокоен живот. Сега, дори тук дори това, което добре платените млади хора в България казват през последните години, е, че няма сигурност и няма добро психическо здраве на цялата нация. Защото дори получаваш добри пари, детето ти ще учи в училище с същите онези, които са агресивни, които могат да му направят нещо. Няма сигурност, няма защита. Няма как да се изолираш. Цялата нация, след като е болна, няма как ти да се чувстваш добре, дори и да имаш добри пари в нея. И за това също заминават дори и добре платените. А коя нация е здрава, според вас? Има добре уредени общества, в които, така, средният човек. Не говорим, навсякъде има и гетото, навсякъде има и политическите интриги, и мърсотията по върховете, но средният човек, живее нормално, спокойно, не е застрашен от кражби, не е застрашен да го нападнат по улицата.
да го изнасилят. Не е застрашен от стресовите непрекъснато, дали ще може да си плати сметките за ток в края на месеца. Аз мисля, че в една Америка има много повече стрес, отколкото има в България. Не съм била, но от това, което са ми разказвали приятели, от това, което съм гледала по телевизията, аз смятам, че в Америка живеят с много повече стрес, отколкото ние живеем в България. Освен това, ние в България имаме прекрасна природа. Така е. Ние имаме дадености, които ги няма навън. Това, което нямаме, е нашето българско самосъзнание и достоинство. Преди време, когато дъщеря ми беше в 10-ти, мисля, клас, учих Димитър Талев. И тогава, когато тя чете за училище Железния светилник, аз прочетох отново всичките книги на Димитър Талев, тези. Аз прочетох трите. Всъщност, да, до четвъртата не стигнах, да. Но ми беше изключително приятно в днешно време, нали, вече като зрял човек, аз да прочета това и да видя какво съзнание сме имали тогава българско. И отново се погордях до сълзи с това, че съм българка. Ами лошото е, че не остават поводи за гордост само от миналото, пък в настоящето си някак си не ги намираме. Аз и днес се гордея. Аз се гордея, че съм българка. Гордея се с децата ми. Гордея се с родителите ми, от които идвам. Гордея се с много неща. Гордея се с всички онези хора, с които работя, които са се осмелили да направят крачките към себе си и оттам да дават своята частичка принос в това нещата да стават по-добри. Всеки път, когато имам група, до снощи бяхме на Кирека от петък вечер, до снощи бяхме на Кирека с група точно такива хора, които искат да променят себе си. Там е невъзможно да чуете едно изречение за това, как някой друг е лош, как някой нещо ни прави на нас. Ако някой спомене нещо такова, веднага се намира друг, който да му каже: съдиш, внимавай, погледни в себе си. Да, това да търсиш винаги виновен някъде извън себе си и все някой друг да ти е виновен за твоите провали, нали, е гаранция, че и ти ще се провалиш. Да. Така е, нормално е. Успешните хора общо взето се мобилизират и гледат сами да си направят живота. Има един автор, сега няма да мога да ви кажа името му, написал е една книга "Психология на тълпите". И там може в едно изречение, основното, което е следното: знаете ли по какво се различават лидерите от масите? И по какво? По едно единствено нещо. Лидери са тези, които могат да вземат отговорност. Каквото и да се случи. Винаги питат: с какво аз допринесох за това? И къде сбърках аз, хора, за да се проваля или да... Не само аз да се проваля, да се случва това, което се случва пред очите ми. Дори да става там някаква, да кажем, кавга, на която аз съм свидетел, за да присъствам аз в това, за да ставам свидетел аз на това нещо, дори да съм косвено засегната като един наблюдател. Аз питам: какво общо има това с мен? Какво на мен ми показва тази случка? Аз не вземам страна, не казвам той е добър, тя е лоша или обратното. Аз търся какво тези двамата или тези две страни, какво ми показват на мен. Значи вие така своите клиенти се опитвате да им помогнете, като ги карате да поемат отговорност, да търсят причините в себе си, да гледат позитивно. Да. Общо взето това е. Помагам на хората да си поемат собствената отговорност. Ами, аз си мисля, че повечето хора биха го направили. Трудно е. Доста трудно е. Има и много хора, които идват при мен, работим и продължават да идват и са напълно наясно, че не могат да си поемат отговорността. Има други, които казват: добре де, аз идвам вече няколко месеца, работя, ами той или тя в къщи, дето не иска да работи. Нали, пак гледаме другия. Когато се свърша собствената работа, той другия
от само себе си, адекватно на мен се променя. Както ви казвам за тази жена с магазина, продавачка в магазин за конфекция. Колежката е лоша и собствениците са лоши. След като правим само една сесия в кабинета, тя отива на работа и изведнъж ги заварва тях различни. Разбирате ли? Аз с тях не съм работила. Не съм ги променяла по никакъв начин. Работя с нея. Тя променя мисленето си. Нагласата си. То е вътрешна нагласа, правим го с мисловно упражнение. А хората, които, пак да се върнем, има много хора, които казват, ако имах възможност, бих го направил. Тези, които са безработни. Не говорим, нали, за най-тежките случаи, в които става въпрос за хора без образование, без способности, без мотивация, нали, тези, които са свикнали да живеят на помощи и така просто са добре. Говорим за други. Всеки може да изпадне и всеки изпада, предполагам, в такава ситуация. В цяла Европа е така, да остане без работа. Тях как ги мотивирате? Защото сигурно сега много хора ни слушат. Имаме такива клиенти, които са безработни. Казват, много хубаво си говорят двете, ама ние какво да правим, като нямаме пари, как да се оправим живота? Не всичко допира до пари. Ако човека е достатъчно мотивиран, аз мога да усетя това. Аз мога да работя с някой без да му взема никакви пари. Има начин как да се случи обмена, защото когато даваш, насреща трябва да получиш. Когато получаваш, насреща съответно трябва да дадеш. И аз съм работила не с един такъв човек, когато, например, мога да ви дам, по различен начин го правя, зависи от човека. Но да кажем, човека е изключително мотивиран, много иска промяната, аз виждам, че е озрял, идва, работим и аз му казвам, когато обаче ти получиш резултатите, имаш задачата да предадеш това нататък, да заразиш други хора. Не е нужно да ми ги доведе при мен, разбирате ли? Просто да им предаде това, което е научил. Да могат и те, както той го е взел безплатно от мен, той да го подари на други хора. За мен това е все едно, че ми е платил на мен, защото всеки един променил се човек, всеки един станал с мъничко по-добър, помага цялото да става по-добро. Така и до мен достига добро. Така е. Така и аз като вървя по шуменските улици, ще срещам усмихнати хора, а не намръщени. И как се променят хората, които са без работа? Успяват ли наистина? Ето, казвате, че има такива, които въпреки усилията си не могат да поемат отговорност. Повечето успяват или повечето не успяват? Много индивидуално е. Повечето хора, които няма да успеят, те въобще не идват. При мен идват хора, които са готови. Които са осъзнали, че имат нужда от помощ. Да. А хора, които казват, аз нямам нужда от психолог, аз имам нужда от пари. Не става. Ами да ви кажа, обикновено такава е реакцията. Имаме нужда от пари. Но парите идват, след като си оправим главата и душата. Тогава парите сами идват. Понеже заговорихме за това и аз още в самото начало исках да ви питам, имаше години, в които психиатър, психолог бяха тема табу за българина. Нашето общество някак си трудно озряваше за такава идея да си признаеш, че имаш нужда от такава помощ. Означаваше едва ли не да си признаеш, че не си наред, нали, с главата и хората избягваха да търсят такава помощ. Сега промени ли се нещо от това? Много е различно. Психиатрите са лекари. Те работят с хора, които имат здравословен проблем, които имат органични изменения, на които психолога наистина не може да помогне. Моята задача като психолог е да разгранича дали става дума за психично заболяване, което не подлежи на моята намеса, или става дума за психодуховна криза, която много прилича на заболяването, с което трябва да работят медиците. В психиатриите са болни хора. А при мен идват хора... Така е, но за хората и психолог, и психиатър бяха нещо, което те гледаха да избегнат. Така беше. Но на Запад при психолог хората ходят както ходят при козметик или фризьор. Грижат се както за външния си вид, така и за вътрешната си красота. Самата аз, за да поддържам нивото си, работя върху самата себе си и също ползвам услуги на колеги.
така като гледате, нали, не ви изглежда, че аз имам психичен проблем. Не ви изглежда. Да. Но хората просто се притесняваха и продължава ли това? От моята гледна точка няма човек, на който ще му бъде безполезно да влезе в кабинета на психолог. Особено на трансперсонален психолог, който няма да ви накара да попълвате тестове и да се занимава с неща на повърхността, а ще ви заведе в дълбините на вашето несъзнавано. Ще помогне да осъзнавате. Това е задачата на психолога. Така е. Да помага на хората да им става да бъдат по-успешни, по-щастливи, по-удовлетворени от живота си, от партньорските си взаимоотношения. Кои повече се престрашават така да търсят специализирана помощ? Младите, старите, бедните, богатите? Какъв е профила на човека, който осъзнава, че има нужда от помощ и идва? За съжаление, обикновено идват хора, които имат проблем. Хората чакат да се появи проблем. Или диагноза, или някаква случка в семейството, или някой да си тръгне, или някаква неудовлетвореност като цяло. Тогава идват. То е нормално, сигурно да ви кажа. Да, нормално е. Но пък интересното е, че често пъти идват хората с някакъв проблем. Проблема много лесно го разрешаваме, но те продължават да идват, за да израстват. И тези хора най-много ги обичам. Защото научават се да поемат отговорността. Идват сега и в тази последната група имаше доста хора, които отстрани погледнато нямат грижи, нямат проблеми. Имат си работа, удовлетворява ги това, имат хубави взаимоотношения партньорски, с децата всичко е наред, с родителите е наред, но идват, защото едно, че им харесва присъствието в групата, те се чувстват като все едно един релакс, една почивка, но им харесва това как правят крачките и все по-навътре гледат. При такива хора вече работим за това да се интегрират вътре различните ни части. Стигате на много по-високо ниво. Да, прекрасно е. И колкото по-нататък се върви по този път, толкова по-удовлетворяващо е и пълно преживяването. А вие от вашия опит можете да прецените много неща, но кои от проблемите, конфликтите най-много натоварят общо взето човека? Дали семейните неприятности, дали безпаричието, кое То е индивидуално. Зависи кой как го преживява. Има хора, които и без пари са усмихнати, и аз имам много богати клиенти, с които работя, не само от града, има и от Варна, и от Търговище, от Разград също хора, които идват в кабинета да работим. Даже като че ли богатите имат повече грижи, повече не могат да се израдват на богатството си. Имат си техните други проблеми. Така е, но аз съвсем така теоретично, кое повече засяга човека, кое може, ето дори случаите с самоубийствата, самозапалванията, кое може да го докара до там, че да го накара да мине границата? Аз и в едно предишно участие тук при ваша колежка стана дума за самоубийствата и моята позиция за това е, че това може да го направи само човек, който наистина е загубил себе си. Тотално. И това е много жалко. Не може нещо, което ти е дадено от Бога, ти да решаваш да разполагаш с него по такъв грозен начин. Живота ни е даден, Бог ни го е дал чрез родителите и правилната позиция е: благодаря ви за живота, който ми дадохте. И само това да беше, стига ми. А вие ми дадохте още толкова много. И аз съм ви толкова благодарна, мамо и тати. Страхотно послание. Така учите и клиентите си. Да. Какви са симптомите на това тотално загубване на себе си? Какво бихте посъветвали хората, които не гледат, на какво да обърнат внимание, за да тръгнат да търсят помощ, докато е време? Сигурен симптом за това, че човек е загубил себе си, са тези неща, за които преди малко
ме попитахте. Като започнем от това за самоубийства, мисли за самоубийства и подобни в този ред, когато започнем да преживяваме гняв, завист, неприязън, нетърпимост, да обвиняваме, всичкото това е със сигурни признаци, че не сме в себе си. Търсим нещо навън. Когато намерим себе си, там вътре, където е истинското аз, има всичко. И когато го открием вътре в себе си, то отвън само се появява. А агресията сигурно е друг вид спасяване на личността. Агресията е липса на любов. Агресията е липса на любов. Когато човек не е получил достатъчно любов и душата му копнее за това, той преживява болка. И когато мен ме боли, аз правя така, че и още някой друг да го боли, за да се чувствам част от общност, да принадлежа някъде. А детската агресия, тя едва ли може да се обясни само с липса на любов, защото децата са обичани по принцип в повечето случаи, но виждате, че детската агресия се увеличава непрекъснато. Не, попитайте учителките, които се оплакват, че някое дете е агресивно, попитайте ги от какво семейство идва то. Със сигурност учителките имат поглед, нали? Те виждат родителите на родителски, виждат кои родители присъстват и кои ги няма. Точно децата на родителите на агресивните деца или ги няма на родителска, или изпращат баба или дядо, а детето им е агресивно. И е точно за това такова, защото вечер никой не го пита как си, никой не му чете приказка, никой не иска да играе, не се сърди човече с него. Родителите са ангажирани с техните си неща, с конфликти помежду си и детето е оставено на телевизора, на компютъра или на баба. Така е, но то пък попадайки в една среда, дори да няма тези всичките условия, които говорихме, попадайки в една такава по-агресивна среда, всяко дете се включва да участва в бой, в кавга. Не може детето да попадне в среда, която не съответства на неговото вътрешно състояние. В училище как? Виждате всичките репортажи, които се дават до безкрайност, побои в училищните дворове, побои вътре в сградата в училището, да не. Да, вижте сега. Аз го казах тук в едно интервю, мисля, че в кабинета ми идва телевизията и там стана дума за това в един клас тук в наше училище има агресивно дете. Опитали са всички варианти на наказания, на забрани, нищо не работи. Да. Едно момиченце предложило на учителката: госпожо, да се наредим в редичка и всички да го прегърнем. Виждате ли? Това дете, това момиченце е обичано. То знае как се чувства вечер, като се прибере, мама като го гушне, тати като му прочете приказка или като получи тези неща. И също така знае колко му е трудно и тежко, ако това не се случва. И той само е преценило, че това е начина, не е другия начин. Така е, но слушам ви, съгласявам се с вас, но не до край. Но просто така не мога да ги насложа всичките тези неща, които говорите върху реалностите, в които живеем. Сега ще ви кажа. Аз съм гост тук в телевизията от много време, нали? От години ме каните. В началото за други неща си говорихме. И по друг начин ме разбираха, с вас за пръв път разговарям, но по друг начин ме разбираха вашите колеги. Сега все повече, когато ме поканите, разговорите се преобръщат. Започваме да си говорим за тези неща, за които аз говоря, а не за агресията, за самоубийствата. И променя се живота. Повярвайте ми, променят се нещата. И аз много ще се радвам, ако така съвсем скоро ме поканите с идеята да си говорим за доброто, за любовта, за светлината. И мисля, че скоро ще стане. Аз непременно ще ви поканя, без да чакаме да дойде това хубаво време, да си говорим наистина в един следващ разговор за доброто и за светлината. И аз искам да ви повярвам, но дали като един така прагматик, който е отразявал дълго всички негативни страни на живота, малко ми е трудно. Аз ви разбирам. Аз съм разговаряла с
доста ваши колеги, не само от телевизията нашата, и в други телевизии съм участвала, и от другите медии въобще, всички смятат, че тези страшните, страховитите новини продават медията, продават вестника. Но аз мисля, че това ще се промени. Да, и аз съм на мнение, че вече започнаха да се променят нещата и хората изпитват глад за добри новини, за хубави примери, имат нужда от герои вече. Да. Може би наистина има усещане за промяна. С нетърпение чакам да видя на първа страница на Шуменска заря, например, отразено събитието на Бялото братство, което предстои този уикенд. Да покажат един голям кръг от хора, които играят паневритми, облечени в бели дрехи, изпълнени с хубави чувства. Нещо такова. Или така настроението от една моя група, или на мои колеги, нека да не е моя, да е на колеги, но да е нещо такова прекрасно, красиво, изпълнено с любов, със светлина. Медиите са голям възпитател. Така е. Вие от екрана облъчвате непрекъснато хората с това, което изпращате. И за съжаление, основно с лоши неща ги облъчваме. Ако започнете да облъчвате с любов, с светлина, с доброта, това ще достига до хората. Не, че сме такива злодеи, нали, които не искат да представят на хората доброто, но просто това е живота около нас. Ето, търсете доброто. Ако търсите доброто, ще го намерите и тогава ще го предоставите на вашия зрител. Да, вероятно това е другия подход, да търсим. Така специално да търсим доброто. Търсим това, което намираме това, което търсим. Трябва да направим алтернативни новини, да ви кажа, само добрите новини. Много ще се радвам, ако направите. Защото гледали сме и много игрални филми, в които се разказва за журналисти и за репортери, и там виждаме как те търсят точно тези страховити новини, да бъдат в центъра на тези страшни неща, за да ги предоставят после. И за това да получат съответния голям хонорар. Но мисля, че и с другото може да се случат още по-добри резултати. Така е. Все още лошите новини продават, но аз пак казвам, виждам, че хората вече имат глад за добри неща, за добри новини. И само, понеже напредваме с времето, обещавате ми, че ще дойдете. Ще продължим този разговор. Ако трябва още другата седмица, и ще говорим само за доброто и за светлината. Мен ме заинтересува другата гледна точка, да продължим да си говорим. Само накрая, колко време, дайте като съвет на хората, колко време би трябвало да посещават психолог, за да наистина им се помогне? Да, различно е. Има хора, при които с една среща нещата сработват. С една среща може имат истински голям резултат. Това се случва рядко обаче. Човека трябва да е много зрял, много готов, да свали всички съпротиви и да е готов за промяна, да остави контрола на заден план. Обикновено 3 до 7. 3 до 7 срещи, за да имаме абсолютен резултат. Тоест не трябва още на първия сеанс или среща да се отказват, или да чакат нещо чудо да стане още след първата среща? Още след първата среща има резултат. Понякога обаче хората се стряскат от този резултат. Хората, които се стряскат, са такива, които са свикнали да имат проблем. Има хора, на които им е удобно да са болни. Защото тогава всички са им на разположение, всички се грижат за тях, всички ги подкрепят и им помагат. Или да са нещастни и всички да им се чувстват, да им оказват внимание по този начин, да са център на вниманието, да предизвикат. Но това е тяхно право на избор. Ако така им харесва, аз не настоявам да им развалям комфорта, да им отнемам любимото състояние. Виж, щом така се чувстват добре. Важното е повечето да се чувстваме по друг начин. Да. Така както искаме. Да, така както искаме. Да. И най-накрая просто така, както си говоря с вас, ето вие казахте, за пръв път се виждаме с вас в ефир и си говорим съвсем спокойно, съвсем нормално.
да кажа на нашите зрители, които ни гледат, че няма нищо страшно, нищо срамно, нищо неудобно, да потърсят помощ, дали вашата, дали на други психолози, е така да си говорят, както ние си говорим, да изразяват несъгласие, ако трябва като мене, да си отстояват мнението. Аз винаги съм готова да чуя и другата гледна точка, защото в гледната точка на клиента ми има много информация, много съдържание, с което можем да работим. Чувайки неговата гледна точка, аз просто му показвам една различна гледна точка. И винаги казвам на моите клиенти, това, което казвам, не е съвет. Аз не настоявам да го изпълниш. Аз казвам моята гледна точка. Ти провери за теб дали е същото, дали е така, дали това за тебе работи, както работи за много други хора и за мен. Добре, благодаря ви за участието. Благодаря. Това беше Венета Бучкоджиева, психолог, добре позната на нашите зрители. Наш вече екранен партньор за нас и за вас.